Окей, сега ще играем PvP. Ако не беше ясно, аз сега ще играем PvP и ще се пробвам да съм добър. А сега чакай, аз не съм ти казал. Искам да дойдеш с мене, стига си играл сега малко. Сте малко да И в края на видеото ще ви науча на някои трикове, които могат да помогнат, ако вие решите. И се надявам, че ще ви хареса видеото. Вие сега ще гледате първия ми матч на Maze PvP. Няма нужда да обяснявам всичко, каквото стана. Умрях. И започнах следващия матч, надявайки се, че ще е малко по-добре. И аз умрях в този матч също. Този много пъти. Докато най-накрая не направя първия ми матч, в който направих нещо добро. Питате се какво направих преди малко, най-вероятно. И това е Creative Test Pro, който аз правя тези мейстикове. И аз пробвам да ги покажа. За survival мен, да кажа. Но, тук ще покажа също как става този трик. Чакай. Трябваше да не charge. Упс. И тук трикът е, ако направиш така и погледнеш правилно долу и тапнеш и натиснеш Double Space, ще видиш много. Ще получиш доста моментално charge. И така работи горе-долу леко като ракета, но това трябва и умрях, но все пак отидох и на Elytra PvP, което е доста по-различно от Maze PvP. Първият от теб му е пукнал, което е доста добре. Това е първият път, който съм успял да го направя. О не, аз... Да, не знам защо. Победил съм! Първата ми победа. Имам други 18 победени матча, но мисля, че ще е по-добре да не ги включвам изобщо и аз просто да покажа стратегиите и за последния матч ще има картичка и ще е видео, в което ще видите как го правя. Правя така. Мога така. И поради... Да. Така трябва да се прави. Не трябва да се регенеретваш, като играч не следи. И тук, ако трябва да се регенеретваш, така или хвърляш Ender Pearl. И да, умрях. Имаше и грешка и на моя страна. Трябваше тема да го сложа в офхенда и тогава щях да оцелея. Иначе чао!